Господа, имам честта и удоволствието да ви представя един бургаски хаджия. Той надпис тук не е случайен. Той е бил консултант на Адидас. Затова за Бургас, в Бургас той идва като на хаджилък. Освен това, този човек от 9 годишен ходи по състезания за програмиране национални, международни. Сега като лектор обикаля континенти, различни страни, Нидерландия, Латвия там, къде още беше, 5-6 ми е изредил. Не си ли? Значи ти предстои. А, Литва може. Добре. Но, преди няколко дни той имаше, може би не точно няколко, имен ден. Понеже е Петър. И за именния ден, това е най-малкото тип. За именния ден, неговата благоверна любима, Биляна, пусна един пост, в който се издаде. Написа черно на бяло, че в българската традиция билясване било омагьосване, което ми обясни много неща. След билясването този човек стана доктор на науките, две деца, котка, 80 литров бойлер и най-вече именит QA, собственик на фирма за консултантска дейност в QA, един от най-добрите QA у нас. Днеска имаме честта и удоволствието господин Петър Събев да ни разкаже някои интересни неща. Добре. Окей. Здравейте. Направо загубих ума и дума след такова представяне. Да покажем екрана, защото там е изписана и темата на днешната ми презентация, как да правим exploratory testing. И понеже сме на такова хубаво място в Бургас, на морската гара, до пристанище, мисля да започна с една географска карта. Карта на света през 1487 година. Както виждате, света изглеждал за тогавашните хора малко по-различно, отколкото изглежда за нас. Америка не се вижда на тази карта. И ако не бяха изследователите, може би и до ден днешен можеше да си караме с такива познания за това, което ни заобикаля. Що е той изследовател? Изследовател е човек, който изучава нова и непозната област и човек, пътуващ до непосещавани и неизучавани места, обикновено с цел да разбере именно какво има там. Ще ви разкажа няколко истории за известни изследователи като начало. Това е Петър Фройхен, който изучава Антарктида и през 1926 година остава неговия заслон затрупан под сняг за повече от 30 часа. Вследствие на което се натрупва толкова много сняг и лед, че той буквално не може да се освободи от заслона си. И в този момент му хрумва гениална идея. Оказва се, че екскрементите му са замръзнали, той ги взима и с тях, ползвайки като длето, успява да си прокопае път и да продължи по-нататък с експедицията и живота си. Затова изследователят трябва да бъде изобретателен. Понякога изследователят открива едни неща и пропуска други. Виждате на картата, това е пътуването на Абел Тасман. Той е направил две пътувания всъщност. Едното е в червената линия и е първото му пътуване, за което искам да ви разкажа. Както забелязвате, той успява да картотекира Джакарта, Нова Гвинея, Нова Зеландия, но така съвсем случайно пропуска Австралия. Австралия открива едва при второто си пътуване. Нещо, което е много важно и в нашата професия, малко по-късно ще обясня защо, но да, изследователят открива едни неща, пропуска други. Понякога експедициите приключват с разочарование. В Австралия има връх разочарование и езеро разочарование. Езерото разочарование е солено,
и е в резултат на дълго търсене на прясна вода в Австралия. Връх разочарование е просто малко по-кофти гледка, отколкото са очаквали хората, но до ден днешен съществуват и двете географски места в Австралия. Не винаги това, което изследователя открива, е приятно. Джордж Мъри Левик прави изследване на пингвините в Антарктида. През 1911 година публикува страшно подробен труд научен за това какви са пингвините в Антарктида и за някои интересни техни навици, като хомосексуализъм, некрофилия и други такива неща. Вследствие на което научната общност решава, че откритията му не са особено подходящи и всъщност труда му излиза през 2012 година. 101 години по-късно. Капитан Джеймс Кук, предполагам всички сте чували за него, през 1779 година достига до Хавайските острови. Точно тогава има празници в чест на техния бог на плодородието, т.е. решават, че Кук, идвайки от морето, е секс-господар и решават да направят абсолютна оргия с Кук, който между другото с удоволствие се включва в нея. След това прави още едно плаване, около месец-два по-късно се завръща, корабите му пострадват тежко от бурята. Съответно местните решават, щом така тежко са му пострадали корабите, явно не е съвсем бог и го убиват с камъни. Така че, да, имайте предвид и това, ако решите да ставате изследователи. Да, доколко, това не е потвърдено, между другото, тук Валю спомена и после го хапват. Предполага се, че наистина е бил и изяден след като е бил убит. Така, защо въобще ви ги разказвам тези истории обаче? Всъщност искам да ви питам, защо сте тук? Айде, 2-3 бързи отговора. Изгубих се. Добре. Няма какво по-добро да правя днес. Изгубих се. Баба ме докара. Да се запознаете с нови хора, да научите нещо ново. Да видя познати хора. Добре. И да се топнем в морето. Добре. Всеки от вас има нещо интересно. Аз ще започна с една мисъл на Марсел Пруст. Това е френският писател, автора на Последите на изгубеното време. Той казва, пътешествието на откривателя не е в търсенето на непознати земи, а в това да погледнем света с нови очи. И говорейки ви за exploratory testing, едно от най-основните неща всъщност е да погледнем света с нови очи. Ще ви дам пример именно с карта. Ето ви Земята. Това е планетата Земя, няма никакъв фотошоп, нищо не е променено по нея. Просто е от ъгъла, в който се вижда най-много вода. Ако погледнете съвсем леко в края, се виждат континентите. Рядко обаче виждаме Земята под този ъгъл. Това е карта на света, само че обърната. В един от офисите ни като QA дълго време седеше на стената, точно тая карта. И идеята беше да не забравяме да гледаме извън рамките на нормалното върху нещата. И наистина, ако се вгледате в картата, ще видите как нещата стават някакси малко по-различни. Примерно, откривате, че Аржентина и Нова Зеландия са горе-долу като Швеция на нивото и наистина си е толкова студено там. Нали? Гледайки под различен ъгъл на нещата, обикновено откриваме нови неща и всички, които се занимавали с тестване на софтуер, знаят колко е важно това. Това е карта на Европа. Всъщност. Просто включени са някои територии, които принадлежат на Европа, като примерно Сен-Мартен, Френска Гвиана, Френска Полинезия. И не знам колко от вас знаят всъщност, че при откриването на Антарктида територията се поделя между 29 държави и България е една от тези държави. Да, това е Европа. Време е да кажем и какво е exploratory testing и за какво всъщност съм дошъл да говоря днес.
То е известно на български език като изследователско тестване или проучвателно тестване. В различните източници се споменава по различен начин. И е подход в тестването на софтуера, при който едновременно и динамично се извършват изучаване на тестваната система, дизайн на тестови случаи, документирано изпълнение на тестове, чрез различни нестандартни подходи и error guessing техники в допълнение на планираните, базиране на предишни тестови резултати, както и базиране на знанията и уменията на тестващи. Това е една дефиниция, която я комбинах от три книги и дефинициите от ISTQB. ISTQB е International Software Testing Quality Board и е един от официалните, може би единствения към момента, източници на информация в нашата професия. Така, тези от вас, които са писали някакъв safety critical software или са прекалено сертифицирани в компаниите, в които работят, най-вероятно ползват едни тест планове, които са по стандарт IEEE 829, т.е. този тест план съдържа всички неща, които пише в дебелите книги, идентификатор, референции, интродукции, там тест айтъми, какво да тестваме, какво да не тестваме, entry, exit, resumption и suspension критерии, списък на термините, approval с подписи и така нататък и така нататък. Нещо, което като цяло е доста тромаво в едни по-малки компании, които не са толкова натварени с важни и задължителни неща. Така че от супер-супер структуриран тест план, много компании си правят нещо ей такова. Тоест списък с тест кейсове, някакви резултати, обикновено се ползва даже или някаква тест менеджмент система, или даже обикновен екселски файл. Може да е и просто чеклист, подобен на тия, дето в туалетната там минава чистачката и се подписва на всеки 30 минути. Нали? По същия начин проверихме ли това, проверихме ли това, проверихме ли това. Готово, добре. И общо взето структурираните неща стават все по-малко структурирани, както забелязвате. Стигаме до момента за mind map. Днеска няма да говоря за mind map, но ако някой не знае какво е, проверете си ги в Google. Това е един много мощен начин да се сещате за още и още неща и въобще да се структурирате мислите от някакъв брейнсторминг, който си правите, когато решите да правите каквото и да е, не само да тестите система. Няколко пъти съм тествал базирано на MindMap. Експериментирайте, много е успешно. Следва exploratory тестването, т.е. това е когнитивно структурирано и документирано, не случайно са подчертавам тия неща, след малко ще кажа защо. Ад-хок тестване, целящо откриване на дефекти или бъгове. Така, ISTQB не харесват термина ад-хок. Много компании, експлоратори и ад-хок ги наричат като синоними. Държа да кажа, че за тях ад-хок е наистина много рандом тестване, рандом до такава степен, че виждате го шимпанзето зад компютъра, си представят нещо такова, като им кажете ад-хок. Така че, тук сме. Ще говорим за експлоратори тестване. По какво се различават структурираното и изследователското тестване? Една бърза табличка. Структурираното тестване е базирано на изисквания и спецификации, следователското на изисквания, спецификации, но и на предишни тестови резултати и импровизация по време на тестването. Освен това, тестовете се дефинират преди началото на тестването при структурираното тестване, докато при изследователското по време на тестването. При структурирането целта е да се потвърди, че софтуерът отговаря на изискванията си, докато при изследователското е наистина да се изследва тествания софтуер. Фокуса при първото е при предсказуеми резултати, второто при учене и адаптивност. Тестовия план контролира процеса при структурирането, докато тестващия е човека, който контролира процеса в изследователското тестване. Планиране действия при структурирането, спонтанни действия при изследователското. Ако някой е разбрал нещо, супер. Ако не сте го разбрали, два бързи примера. Значи, за хората, които свирят на някакъв музикален инструмент, структурираното тестване е като да вземеш листа с нотите и да започнеш да свириш по ноти. Изследователското е по-скоро да си направиш една джам сесия, такава импровизационна. Или, а пък ако не свирите на инструмент,
Структурираното е, когато излезете и говорите, примерно, реч, която предварително сте си написали, докато изследователско тестване е по-скоро като един разговор между вас и системата, която тествате. Кога можем да правим експлоратори тести? Във всеки един от тия случаи имате опитни тестери, когато нови тестери влизат в екипа и не познават системата, това е чудесен момент да го направите, защото имате все още необременен ум, който влиза във вашата компания, не познава продукта и ще се справи супер с него. Когато се изисква ранно тестване на някакъв непознат продукт, когато не знаете какви други тестове да изпълните, примерно, защото няма никаква спецификация или някаква друга причина, ако искате бързо да си проверите работата на продукта или просто имате нужда от някакви допълнителни тестове. Казано по-неофициално, експлоратори тестинга няма как да ви замени тестването от тестовия план, но е едно перфектно упражнение, примерно за петък след обед за няколко часа, да седнете с екипа и да нахванете някакви нови и интересни бъгове. Тия, които се занимават с тестване на софтуер, колко от вас се занимават професионално с тестване на софтуер? Добре, около една трета от хората. Предполагам сте чували, че един от 7-те основни принципа на тестването е парадокса на пестицида. Пестицида е отрова, която примерно при първото пръскане ще убие около 90-95% от вредителите. Останалите оцелели 5-10% обаче всъщност се размножават и стават много по-устойчиви на нея. Така при следващото пръскане вече ефективността е може би 50% и тя намалява. С тестплана е подобно. С времето съществуващите ви тестове престават да бъдат ефективни и трябва да направите един апдейт на вашия тест план. Експлоратори тестването е един чудесен начин да ги хванете тия тестове. Тоест, не вървете по оттъпканата пътечка на тест плана. Минавайки по тест плана, е абсолютно позволено да кривнете малко от него, за да хванете нов бък. Нещо много интересно. Въпрос, който са ме питали наколкократно, можем ли да автоматизираме експлоратори тестинга? AI може би променя до някаква степен играта, но отговор е все още не. Автоматизираното тестване не може да предсказва, да предлага, да колаборира или да уточнява тестовете и да знае какви са очакваните резултати. С звездичка все още. Така, за и против. Кога сме за? Полезно е при частична и пълна липсваща документация. Откриват се повече бъгове от нормалното тестване, според различни източници между 29 и 250% повече бъгове. Откриват се бъгове, които обикновено не се откриват с други техники, които се ползват за тестване на софтуер. Развива се въображението, подобрява се продуктивността на тестващите, насърчава креативността и интуицията, генерира нови идеи по време на изпълнението. Въобще има много плюсове, но има и моменти, в които трябва да се замислим дали да го ползваме. Защо? Защото първо зависи изцяло от уменията на тестващия. Ако той не знае какво да тества, има голям шанс нещата да нямат особен успех. Лимитирано е от неговите познания, т.е. ако на мен в момента някой ми даде да тествам софтуерна система на пристанището за тваро-разтварни неща, най-вероятно много от нещата ще ми звучат на китайски и няма да се справя особено добре с това тестване, отколкото ако съм имал някакво обучение за дадената област. Не е подходящо и за дълго изпълнение на тестове. В един момент се получава така наречения мозъчен запек, в смисъл като тествате 2-3 часа и спирате да знаете какво да бъде следващото нещо да тествате. Така че хубаво да си правите сесии, ще кажа малко по-късно и за това. Понякога е трудно да се репродуцират откритите проблеми, трудно да се определи какво точно да се тества, какво е тестовото покритие, кога да приключим с тестването. Така, готови ли сте да започнем с експлоратори тестване? Кажете го силно. Да! Може ли вече? Не. Не сме. Трябва да имаме 4 неща. И тези неща са харта, време, репорт и ревю. Хартата отговаря на въпрос какво ще тестваме. Времето колко дълго, репорта какво сме открили съответно и ревюто какви действия ще предприемем.
И това е най-важното от днешната ми лекция всъщност. Защото не знам на колко от вас ви се е случило примерно да пишат тайм репорти и тествах 2 часа тоя фичър, 2 часа другия фичър, 1 час репортвах бъгове и сега какво правих другите 3 часа? Ай, ще го пиша експлоратори тестинг. Експлоратори тестинга е нещо много важно, но трябва да оставя някакво доказателство за това какво точно сте правили. И тия 4 неща са супер важни да ги направите. Хартата, какво ще тестваме, по какъв начин и с какви техники, с каква цел, какво искаме да открием. Виждате ги в дясно, едни такива като чий-чийтове, където можете да си опишете накратко, още преди да започнете с тестовете, какво планирате като ваша основна цел. Таксономия и кластериране на бъговете, т.е. къде да си насочите вниманието. Ако ползвате Jira там или каквато bug tracking система имате, силно ви съветвам да си сложите едно къстъм поле, което е root cause, т.е. първопричината за даден дефект и на всеки дефект, който откриете, да му отбележите, примерно, или другото, което е компонент, или там системата, която е виновна за цялото нещо, ако щете и поведението, примерно, нали, без да се обвинявате един друг, защо се е получил бъга, примерно някаква мисконфигурация или примерно проблем с точно определена интеграция на дадена система. Тоест, открийте къде имате най-много бъгове, открийте основната причина и търсете точно там още такива бъгове. Това е друг основен принцип за кластерирането на дефекти. Времето. Както казах, трябва да се лимитирате времето, в което да тестите. Препоръчителното време е около 90 минути, като можете да играете с час напред или назад, според това какъв ви е проекта, ситуацията и така нататък. Тоест всичко между 30 минути и 2 часа и половина е окей за експлоратори тестване. Репорта ви. Има супер много тулчета за експлоратори тестване. Абсолютният минимум, който ви трябва е да имате Notepad и Print Screen клавиш, т.е. да може да си правите скриншоти. Сега нямаме време да препоръчваме тулове, ако някой иска мога да му дам списъци, имам разни и така нататък. Но моята лична препоръка е да имате някакъв видеорекордър на екрана, който да си го включите в началото на сесията и да се записва за всеки случай през цялото време, докато го правите. Естествено, ако направите нещо свързано с перформанс, защото обикновено тия видеорекордъри доста забавят машината. Тулче за скриншоти. Ние ползваме GreenShot, защото е open source, безплатен е и има доста възможности, не ви ограничавам до нищо. И лично ние си ползваме Google Docs, като в дясно можете да видите, просто си правим едно документче, в което си попълваме първоначално каква ни е хартата, подхода, къде тестваме, с какъв юзър примерно, в колко часа стартираме и след това по минути си пишем. Примерно в 11.10 съм се логнал, в 11.19 виждате, съм забелявал, че за нов потребител не е лесно да разбере как да започне. В 11.21 не мога да открия типовете, ако са изключени. Т.е. не може да открие явно откъде да ги пусне. Това е истински репорт, между другото, от един от въркшопите, които сме правили. Когато видите някакъв сериозен проблем, най-хубаво взимате скриншот, копипейстате го, оцветявате го в червено и след това вече по време на ревюто виждате нещата и си виждате как да действате. Това естествено за сам човек е малко тегава работа, губи фокус, така че моят съвет е тествайте по двойки. Има много добър вариант. Първо доказваме, че е много по-ефективно. Има два много добри варианта да тестите по двойки. Единият е оператор и наблюдател, т.е. човека зад компютъра казва сега примерно цъкам тук, сега правя това, сега отивам на този екран, сега отивам на следващия. И човек, който наблюдава, само записва нещата, без да дава много обратна връзка, просто пести време, като документира цялата тази история и евентуално ако види той пък някакъв проблем, който човек, който е оператор, не е забелязал, се обажда и казва, виж, тук имаме проблем. Втория ви вариант е оператор и навигатор. Тоест, тук човек, който е на компютъра, само цъка, докато навигатора казва, а сега направи това, а сега следващото нещо, а сега третото нещо. След като приключите сесията, преглеждате дефектите, научените неща от тестването
си ги документирате евентуално, репортват се бъговете, прави се анализ, нужно ли някакво друго тестване, някакви подобрения и така нататък и приключва. И все пак, как да го правим този експлоратори тестинг? Нали, точно как? Еми, точно това му е хубавото на експлоратори тестинга, че може да го правите както си искате. Ако искате да отворите някакъв документ и да го цъкнете 999 пъти, нали, нямате проблеми. Ако искате просто да удрате по клавиатурата, нямате проблеми. Имате пълна свобода да правите каквото си решите. Не следвате никакъв тестов план, нямате никакви задания да правите еди какво си покритие. Вие си решавате от самото начало на къде искате да стреляте. Искам да направим едно бързо упражнение. Затворете си очите и си представете, че ще отидете някъде другия уикенд. 10 секунди и наистина си го представете. Така. Сега искам да си отговорите на тия въпроси. Къде точно ще отидете? Къде ще спите? Какво ще ядете? Сами ли ще пътувате или с компания? Има ли някакви специфични нужди? Възрастни или деца, например? Кои са забележителностите, интересните места, които искате да посетите? Трябва ли да направите някакви резервации за тях, например? Има ли някаква определена национална кухня, ако отивате в дадена държава? Или ако сте в дадена област, примерно аз съм от Русе, русенско варено, ще опитате ли? Трябва ли да вземете нещо по време на пътуването си? Има ли някакви забранени предмети, нещо, което не е позволено в дадената държава? Неща, които не трябва да правите, примерно, защото са неморални. Какво ще опаковате в багажа си? Какви предмети ще вземете на пътуването си? Има ли някакви специални документи, може би виза? Какво още е нужно да знаете преди да пътувате? Отговорихте ли се на тези въпроси? Не. Сетихте ли се за някакви неща, които сте пропуснали от начало, като си представяте пътуването? Изследователското тестване е почти същото нещо, реално. Тоест, просто си отговаряте на въпрос, какви части от софтуера ще тествате, сами ли тествате софтуера или по двойки, софтуера ви свързане с конкретни групи, например технически потребители, деца, възрастни хора, хора с увреждания, кои са най-важните области на този софтуер, които задължително искате да покриете, има ли някаква важна документация, която трябва да се прочете, какви инструменти ще ползвате, има ли нещо, което не трябва да правите, каква документация за тестване трябва да ви бъде представена, какво още трябва да знаете. Както виждате, горе-долу, абсолютно същото е като планиране на пътуване. И следва самото пътуване. Може да си измислите най-различни пътувания. Аз имам над 30-40 такива като списък, но ще ви представя 5-6, за да придобиете просто представа. Нали? Примерно, The Guidebook Tour, т.е. минавате по ръководството или потребителската документация и следвате стриктно. Айфеловата кула, оттам Лувъра, оттам Латинския квартал. Същото е и с няколко забележителностите в софтуера. Понеже почнах с Париж, примерно, решавате, че няма да ходите на Айфеловата кула, обаче ще отидете на Сакра Кьор. Или няма да тествате, примерно, системата за плащане, обаче от друга страна ще тествате добавяне и премахване от кошницата на някакви продукти и ще се занимавате само с такива неща. И всеки град има някакъв лош квартал, т.е. всеки софтуер си има някакви бъгави части, бъгави области. Избирате си най-бъгавите области в софтуера и се фокусирате само върху тях. Или самотния бизнесмен, т.е. избирате най-отдалечената и рядко използвана функционалност, през 9 минута в 10-то, така да се каже, отивате и тестите точно там. Супер модела, т.е. фокусирате се само върху това колко добре ви изглежда софтуера и въобще не ви интересува функционалността. Или пък The Couch Potato Tour, тура на мързеливеца, т.е. абсолютно мързеливо, само цъкате next, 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 нищо не попълвате, ако ви карат попълвате с по една буква и така действате нататък. Има много такива варианти, с които да тестите по различни турове. Другия вариант ви е базирано на персона тестване. Предполагам, че вече се четете за Алан Купър. Той е автор на концепцията за персона на купувача и всъщност е софтуерен инженер през
1983 година е създава тази концепция за персоната, която между другото в днешно време интересно се ползва доста повече от маркетинг и селс, отколкото от хората, които се занимават с програмиране. Но в разработката на софтуер и частност тестването на софтуер също е супер полезно. Защо? Ами, ето ви две примерни персони. Един е Шон Паркинс на 33 години, който е в Вашингтон и като цяло се оправя доста с нещата, има много проекти. И от друга страна имаме баба Гицка Червенкова на 84 години от Злокучене, която не знае как да се включи компютъра, нали? Как ще тествате съответно в единия случай софтуера, в другия? Какви неща ще гледате в единия случай и в другия? Отпечатвайки се една такава персона, реално вие виждате различни опции да наблегнете върху различни неща от софтуерния продукт. И това, което ви съветвам специално за персоните, ако можете, наистина свържете се с вашия маркетинг отдел или отдел продажби и се опитайте да разберете какви точно хора ви ползват софтуера. Това смятам, че ще ви бъде изключително полезно да си отпечатате типичния потребител, да си го принтирате, да си го сложите на една рамка до мониторите и да го гледате този човек, докато тествате. Той би ли му харесал този софтуер, би ли му харесал това, че го цъка и така нататък. Някой снимаше, връщам само за снимката. Така. И ще завърша с още един метод, който пък е заимстван от психологията. Колко от вас са чували за мислещите шапки на Дебоно? Двама, трима души. Добре, един е жена ми, другия дъщеря ми, значи. Така. Добре, за Едуард Дебоно. Това е психолог, който принципно създава този подход за разрешаване на различни групови или индивидуални проблеми чрез дискусии и създава 6 шапки в различни цветове. Като в различните си игри хората са накарани да носят шапки в различен цвят. И шапките са бяла, зелена, червена, черна, жълта и синя. Бялата шапка, като я сложите, се концентрирате само върху данни, факти, информация и неща, които са ви супер важни и необходими, за да работи софтуера. И мислите само за това. Слагайки червената шапка, забравяте за това какъв ви е софтуера, спецификациите и така нататък и се концентрирате единствено на това как се чувствате. Отекчава ли ви, кара ли ви да ви врика кръвта, харесва ли ви да го ползвате, ядосва ли ви. Чувствата и само чувствата са фокуса на червената шапка. Черната шапка е любимата на QA-те, защото е тая песимистичната, където търсим трудните неща, които ни затрудняват, някакви потенциални проблеми, що нещо няма да работи. И нейната контра пък е жълтата шапка. Т.е. слагайки жълтата шапка, си казваме, добре, в крайна сметка пък това защо може да работи? Чак толкова лоша идея ли е или не? И обикновено след нея следва зелената шапка, която пък е свързана в областта на креативността, новите идеи, алтернативи и нови решения. Т.е. ами какво ще стане, ако го направим не по този начин, а така? Как ще действаме с това нещо, ако приложим някакъв друг подход. И остана синята шапка, която пък е така да се каже голямата картинка. Т.е. целият процес, действията, които са нужни, следващите стъпки. Мога, разбира се, да ви говоря още много за експлоратори тестването, но в крайна сметка сме по ограничени от времето, така че ще ви препоръчам да една книжка. Тя всъщност май единствената, която е писана специално за експлоратори тестване, на Джеймс Уиттакър, Експлоратори Софтуер Тестинг. Много от нещата, за които ви загатнах, всъщност са описани именно в тая книга. И преди да приключа, искам да ви кажа за три важни събития. Първото е още следващата събота. Този човек с синята блузка тук, Валю, го организира. Така че аз пък ще говоря, ако искате да се видим отново другата седмица в Бургас, заповядайте на 15 юли в Флора. Става въпрос за безплатна
конференция за управление на киберрисковите в информационната ера, която е предназначена за малки и средни предприятия. Трябва да се направите обаче задължителна регистрация на ето този адрес, QR-кода води нататък, като моята тема там пък ще бъде за security, бургаски вечери, хакерски мрежи, основни понятия и съвети в киберсигурността. Заповядайте, ще се радвам да се видим там. Така, чакам да си сканирате кода и ще ви кажа пък за следващото събитие, така че не си прибирайте телефоните. Така, снимахте ли си го? Добре. Следващото събитие, аз съм един от основните организатори в него. Правим две конференции, QA-ската я правим вече за девети път, Dev-ската я правим за втори път. Това са едни от най-големите технически конференции на Балканите, вече потвърдено. Заповядайте в София Тех Парк, 30 септември, 1 октомври, като има и безплатна регистрация за онлайн стриминга. Така че заповядайте на Dev Challenge Accepted и QA Challenge Accepted, където има много такива теми, посветени на софтуерна разработка и управление на качеството. Третото нещо, решихме да направим един IT уикенд, който да е посветен изцяло на Exploratory Testing. Събираме се в Луковит, в хотел Дипломат Плаза през ноември. И там ще си направим цял workshop, който ще бъде 2 дена, точно върху нещата, които споменах. Така че заповядайте и там. Освен това, обикновено нещата са супер неформални, има спа зона, има борд игри вечерта, китарни вечери, така че смятам, че ще ви хареса. Така. И да завърша с това, с което започнах. Пътешествието на откривателя не е в търсенето на непознати земи, а в това да погледне света с нови очи. Надявам се да съм ви дал едни нови очи, с които да погледнете върху тестването на софтуер. И ви благодаря за вниманието. Благодарим.